Началото на всяка нова година около нас е пълно с списъци, планове, идеи за новата година, как да се живее живота правилно. Но честно казано, за много хора това не е мотивиращо, а по-скоро натоварващо. Точно за това, в това видео искам да ви дам няколко реалистични начина. Искам да ви споделя за неща, които реално си струва да пробвате, защото аз ще ги правя с вас. И нека заедно да превърнем 2026 в нашата година. Здравейте хора и добре дошли в първото видео за 2026 година. Аз съм Христина, може да ми казвате Хриси Писи, това е моят псевдоним. Понеже виждам, че супер много хора идват като нови хора в канала ми и това много ме радва, но осъзнах, че аз не съм правила някакво адекватно видео, в което да се представя или въобще да разберете коя съм. Ще започна с това, че съм на 22 години и съм от Варна. Зодия Овен. Като цяло имам страшно много интереси и неща, които ме интересуват, така да го кажем. В принцип искам да направя хубаво Q&A видео, но за целта ще трябва да ми зададете въпроси. Ако имате някакви въпроси, които ви интересуват, може да ми пишете в коментарите. Също така, напомням да харесате видеото и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Защото значи много за мен и много оценявам. В процеса на това видео ще ви взема с мен, когато правя различни промени в навиците си, като това да си подстрижа косата, защото косата ми има нужда от подстрижка, но аз го отлагам. Нова година, ново аз, нали? Не, че ще е нещо драстично, ще си сменям цвета на косата и така нататък, но просто е някакъв тип промяна. Някакси смятам, че косата ни задържа негативна енергия понякога, така че имам нужда да я клъцна. Също така си взех карта за фитнес, най-накрая. И започнах да ходя редовно. Малко все още ме е срам да снимам в фитнеса, за което ще ме извинявате, но поне ходя. Няма да ви спойвам всичко от сега, за да ви е интересно, когато гледате видеото. Така че направо да започваме. Стъпка 1 от моят план за 2026 е да не си избирам 500 цели, а се спра на от 3 до 5 приоритета. Стъпката е проста, но точно тя променя всичко. Тези 3 приоритета са точно нещата, които ако вървят добре, всичко останало се подрежда около тях. Може да бъде всичко, което е важно за вас. И това не значи, че всеки ден ще сте супер продуктивни, мотивирани и вдъхновени. Значи просто, че когато не знам какво правя аз лично с живота си, поне знам кое ми е важно. Втората стъпка, която искам да вкараме в 2026 е повече движение. Говоря за движение като форма на грижа за себе си. Истината е, че мотивацията рядко идва първа. Първо идва действието. След това мотивацията се появява, когато вече си вътре в действието. Има дни, в които няма да ти се прави нищо и това е нормално. Затова си правиш план и за лошите дни. И ако ти си от хората, които си казват, че от понеделник почват или когато им дойде мотивацията, може би 2026 е годината, в която просто трябва да започнеш без план за целият месец, а само за днес. Третата стъпка, която искам да вкарам в 2026 е да си подобря връзката с храната. И не говоря за това да ям перфектно и да броя всяка калория. Искам да започна да готвя повече, да си приготвям храна, да уча нови рецепти. Примерно това, което си правя в момента, не е най-хелти храната на света, но това е окей. Не всяко ядене трябва да е хелти или фит, не всяко ядене трябва да е перфектно. Някои ястия просто трябва да са ви вкусни. За мен балансът не е в това да ям само салати, балансът е да мога да направя пълнен картоф, без да се чувствам виновна и без да си обещавам, че утре ще компенсирам за това, което съм яла днес. И ако мога да дам един съвет тук, опитайте се да спрете да делите храната на добра и лоша.
За мен това е част от грижата към себе си. Хора, казвам ви, тази книга е най-доброто нещо, което някога ще ви се случи. Особено ако сте като мен и много често си намирате някакви оправдания да не правите нещо, което примерно знаете, че е хубаво да го направите. Прочетете тази книга, защото аз вече чета за втори път. Със сигурност ще има и трети и четвърти път, в който я чета. Тази книга всеки път намирам нещо ново, нещо, което съм забравила, нещо, което ми е още по-полезно. Атомни навици. Най-добрата книга. Няма да спра да я препоръчвам никога. Може да ви писне, но аз няма да спра да я препоръчвам тази книга. Пак съм аз. Благодаря, че сте стигнали до тази част на видеото. Днес е 13 януари. Вече е 1 часа. И аз лично допреди малко обработвах това видео, което в момента гледате. И осъзнах, че във всеки един кадър изглеждам много добре, само че в реалността, докато в момента обработвам това видео, изглеждам по този начин. Така че да ви покажа малко и реалната част на нещата, че няма как нон-стоп да сме гримирани с перфектния кадър и така нататък. И това е окей. Искам да отделя малко време в това видео, за да говорим за нещо важно, а не само за самите цели. Именно как мислим за самите себе си и своите навици. Защото повечето хора се опитват да променят живота си или, примерно, ако искат да вземат някакво важно решение, поставят това важно решение в основата на целия си живот. Навиците не са просто дисциплина. Те са дизайнът на живота ни. Книгата Атомни навици ми помогна по много различни начини и в момента няма да ви я разказвам, за да може и вие да я прочетете и всеки сам да изкара нужното от тази книга, защото съм сигурна, че неща, които аз съм запомнила, ако друг прочете книгата, ще запомни по друг начин и ще ги имплементира в живота си по друг начин. Но сега ще ви кажа 3 неща, които наистина много ме докоснаха. Първото нещо е, че навикът трябва да е лесен и приятен. Защото много често си поставяме някакви цели, които звучат добре, но всъщност са супер нереалистични за нас и за нашия начин на живот. Например, на мен ми звучи много добре да кажа, че ще ставам в 5 сутринта, само че това не е реалистично за мен. Аз не съм човек, който му е приятно въобще да става в 5 сутринта. И може би това не работи за мен в момента. Не казвам, че до края на живота ми никога няма да се случи. Просто в момента това не е реалистично за мен и като цяло няма как да си подредя деня. Просто трябва да променя супер много неща в живота си, за да съвпада с точно това нещо да ставам в 5 сутринта и реално за мен няма да е от полза. Втория съвет, който мога да ви дам от това, че съм прочела Атомни навици, е, че средата, която ни заобикаля, като това включва място, на което живеем, приятелите ни, хората, с които се обграждаме. Буквално под среда може да разбирате всичко, но средата често е по-важна от това да имаш мотивация. Много често се обвиняваме излишно. Реално просто сами си правим живота толкова труден. Третото нещо е, че когато спреш, например, тренирал си всеки ден, цяла седмица, обаче идва ден, в който не ти се тренира и не отиваш. Идеята ми е, че не се проваляш, когато спреш да тренираш или каквото и да е. Не се проваляш, когато спреш. Проваляш се, когато не се върнеш към този навик, защото сме хора, не сме роботи. Нормално е в някой ден да нямаш енергията или просто да не ти се занимава с дадено нещо, но е важно да нямаме вина към себе си и към действията си, когато излезем от навика. Ще има дни, в които няма да ни се получава, ще има дни, в които ще ни е много трудно. И това не означава, че си се провалил. Ще ми бъде много полезно, ако ми напишете в коментар дали реално се интересувате от подобни теми, защото на мен са ми много интересни. И да, като цяло, ако имате всякакви въпроси, може да ми пишете в коментарите. Да виждам, че по някакъв начин съдържанието ми е било полезно на някого. Много благодаря, че остана до края на това видео. Ако ти е харесало, можеш да натиснеш палец нагоре, да се абонираш за моя канал и да ми оставиш коментар.
Ще се видим в следващото видео.